уважаеми зрители! Днес основната тема, по която ще работим, е ориза. Това е един от най-използваните продукти в българската и световната кулинария. Той не е наша национална култура, но в отглеждането и използването му имаме няколко вековна история. В България ориз се отглежда от преди 400 години. Това е предпоставка за неговото широко използване при приготвянето на различни ежедневни празнични ястия. Българската кухня оризът се нарежда сред най-употребяваните зърнено-житни култури. Днес ще ви запознаем с неговата история, хранителни качества и кулинарно приложение. Сега, като начало, започваме с музикално изпълнение. Първото изпълнение за днес подхващаме и обявената вече тема – ориза. Първото, което ще направим, е да проследим накратко неговата история. Оказва се, че историята на ориза е тясно свързана с световната, военна и политическа история. Оризът е една от най-старите земеделски култури. В Индия и Китай се отглежда от дълбока древност. Някои източници посочват 6 хилядолетия. Тогава оризът е култивиран за пръв път в Китай. Първо образът на днешния ориз е сорт див ориз, който вирее по тези земи в наши дни. От Китай до Япония, включително Индия и Индонезия, оризът е нещо повече от хранителен продукт. Той е част от културата в тези страни. Оризът се счита за дар на боговете, символ е на плодородието и живота. Тази символика присъства и в много средиземноморски страни, където съществува традиция с ориз да се посипват главите на младоженците, за да бъдат щастливи и късметлии. Най-вероятно в страните от Западна Европа оризът е бил донесен от Александър Македонски след завладяването на Индия 326 година преди Христа. Широкото разпространение на ориза в средиземноморските страни е благодарение на арабската култура. Днес най-много ориз се отглежда в Азия.
Там се намират 94% от световното производство на ориз. Най-големи производители са Китай, Индонезия, Япония. В Европа се отглежда в най-южните страни, като Франция, Испания, Италия и Гърция. За България отглеждането на ориз е скъпо. Въпреки това е имал период на развит добив на ориз, предимно в Пловдивския и Пазарджишкия край. Историческата справка посочва, че от 1944 до 1975 година площта на оризищата у нас нараства от 60 000 декара на 170 000 декара. В следващите минути предстои да ви представя ориза като една от най-пълноценно усвояваните храни от човешкия организъм. Чуйте цифрата – 96% усвояемост на въглехидрати и протеини. Но това не е всичко. Ето още информация за полезните качества на ориза. В ориза се съдържат витамините от B-групата, които поддържат дейността на нервната система и енергийния баланс на организма. Оризът съдържа и витамин Е, антиоксидант с много действия, едно от които е да ни предпазва от вредните въздействия на околната среда. В оризовите зрънца има и фосфор. Той пък има отговорната мисия за възпроизводството на клетките. В ориза се откриват и калий, калций, магнезий и други. Смята се, че кафявият ориз е по-полезен от белия. Няколкото слоя влаканца, намиращи се на повърхността му, на които дължи окраската си, съдържат безценни за организма минерални вещества. Тези влаканца на белия ориз са премахнати при полирането на зрънцата му. След всичко изброено до тук, вече съм сигурна, че все по-често ще включвате в менюто си ястия с ориз. Затова смятам, че ето тук е моментът за първата ни рецепта, в чийто състав влиза ориз. Вижте как в село Михалци правят яйца с зелен лук и ориз. Яденето, което аз ще представя, това е пържени яйца с зелен лук по-селски, с ориз. Най-напред нарязвам лука и слагам малко подправка гюзум и слагам брашно, червен пипер и водица и като заври щупвам яйцата, захлюпвам ги с капак, те си набъбват и са готови за ядене. Така, нека да проследим тези етапи, сега вече на живо представени.
От кога го знаете това ястие? Ами това ядене го знам, като съм дошла, като съм се оженила в Михалци от 63-та година. Аз не съм родом от Михалци. Моята свекърва ме е учила на това ядене. То особено лятно време, когато нямаме време, нали, ходим и да из градинта да копаем и на работа ходим и за по-бързи да нагласиме обеда, айде опържим яйцата с лука и става бързо яденето. Това, какво това количество ще приготвите? Колко души? Ами сега щупвам тук 10 яйца съм нагласила. Ами за 5 души зависи, да. Може по 2 яйца, пък ако някой иска по 1 яйце, ами иначе 10 яйца ще щупя сега. Интересното при тези яйца е присъствието на ориза. Това чисто михалска традиция ли е? Да. Това е чисто михалска традиция. В кой етап от приготвянето се добавя ориза? Ориза се добавя, когато заври водата. Накрая, да. Нарязвам лука, слагам и магданоз за поправка за миризма и то се изпърва. Най-хубаво става с зелен лук. С пресен лук. Да. С пресен зелен лук, да. До каква готовност трябва да е лука, за да започнете следващия етап? Ами лука трябва да отмекне. Да се изпържи, не да зачерви, само да отмекне така. Сложи се лукса. Сега слагам червения пипер. Малко водица така да ни загори. Три лъжички брашно. И се слага вода, защото ще загори брашното. Стигнахме до специфичното за това ядене и прибавянето на ориза. Да. И сега трябва да вари 10-15 минути. Трябва да повари ориза и тогава вече се слага яйцата. Ориза вече е готов и щупвам яйцата. Едно по едно.
Яйцата не се разбъркват, а си остават така. Яйцата не се разбъркват. Слага се малко солчица върху яйцата и се захлюпва с капака и се забулва. Врат някъде около 2-3 минути. Изтекоха обявените минути, сега да видим ястието готово. Да, ястието вече е готово и може да го сервираме. Яйца с зелено лук и ориз по-михалски. Необходими продукти. 10 яйца. До 150 мл. Олио. 1 чайна чаша ориз. 2 глави зелен лук. Половин връзка джоджан. 1 чайна лъжица червен пипер. 1 супена лъжица сол. 2 супени лъжици брашно. 500 мл. Вода. Следващите няколко минути от фолклорна трапеза ще ви кажем и какво се произвежда от ориз. Ще се изненадате от разнообразието. Първо трябва да уточня, че съществуват хиляди разновидности ориз. От обработката зависи цвета, дължината и времето за сваряване на оризовото зърно.
От ориз се приготвя брашно, което е бедно на мазнини, протеини и целулоза, поради което има диетични качества. Липсата на глутен, белтъчината, която се съдържа в пшеницата, прави оризовото брашно един от най-ценните продукти за приготвяне на храна за деца. От оризови зърна се прави и вино, популярно най-вече в Китай, както и ракията саке, любимата напитка на японците. Освен за храна, зърното на ориз се използва като суровина за производство на спирт, бира, пудра, а също така и във фармацевтичната промишленост. Сламата от ориз има висока фуражна стойност, но тя се използва и за изработката на различни плетени изделия и за производство на фина хартия. Сега отново следва музикално изпълнение. След него ще се видим отново, за да поговорим повече за кулинарното приложение на ориза. Останете с фолклорна трапеза! Стигнахме и до тази част на фолклорна трапеза, в която е време да ви представим и кулинарното приложение на ориза. Още тук мога да определя ориза като сбъднатата мечта на всяка домакиня. Изброявам неговите предимства. Лесен, за предварителна подготовка, трябва само да се измие, бързо се готви, възможностите за това са много, варен, печен, пържен. Освен това, оризът е подходящ и за основно ястие, и като добавка и гарнитура. Може да бъде използван както в супите и гозбите, така и в десертите. Нека да видим неговата употреба в българската кухня. Оризът е важна част от коледната трапеза. По време на пости, употребата на ориз се увеличава. Традиционни ястия са пълнените чушки с ориз и сърмите с ориз, които са неделима част от трапезата на бъдни вечер. Някои краища на България към оризовата смес за пълнене на чушките се прибавят и сушени сини сливи. Оризът отлично се съчетава с всички меса – пилешко,
свинско, телешко, агнешко. Затова често се готви заедно с тях или се добавя като гарнитура или плънка. Оризът е вкусен и с риба, и с различни морски дарове. Национално ястие е пълнен шаран с оризова плънка. Оризът се използва и в съчетание с почти всички зеленчуци. Домати, чушки, тиквички, моркови, зеле, лук, коприва, спанак. Той влиза в състава и на много местни и безместни супи. Включва се и в рецептите на различни плънки за баници. Незаменим е и при десертите. Докато има пълна пачка с вино, за водица на умне и до кожда, докато има пълна пачка с вино.
Да се храним с ориз означава да се храним здравословно. Всеки, който консумира ориз, приема живота, е разпространена поговорка в Индия. Хранителната стойност на ориза са признали и много други древни култури. Хипократ е съветвал древните олимпийци да се подсилват с ориз преди и след състезания. И нашият съвет е да се храните възможно най-често с ориз. И не само ви съветваме, но ще се опитаме да ви бъдем и полезни с ето това кулинарно предложение. Традиционните, любими на мнозина от нас сърмички. В Ихтиман ги наричат чавки. Здравей! Здравейте и добре дошли в Ихтиман. Добре сме ви заварили. Нека сега да кажем за нашите зрители първо, какви са продуктите, които са необходими за приготвянето на сърмите. На една чаша ориз слагам на око кромитло, моркови, черен пипер, сол и накрая копър. Наситнен копър. И като запържа всичко, тогава слагам в зелевите листа, завивам сърмите, слагам ги в тенджерата, заливам с една чаша зелев сок, една чаша вода и оставям да вратна тих огън. За колко време? Зависи. Зависи, но половин час, 45 минути. Зависи от силата на огъня, но котлона на най-слабо слагам. Ми добре е да започнем тогава да приготвяме продуктите и да видим как ги правите тук в Ихтиман. Наситно ли трябва да бъде? Наситно го режа, да. И аз с левата ръка съм помога. Разкажи ни за... Нека да започнем с това. Сърмите традиционно ястие ли са тук в Ихтиман? Ми да, сърмите ги правим и с листа от цвекло. Аз специално за вкъщи ги правя, понеже вкъщи обелят това зелевите листа и само ориза ядат. Но сърмите ги направя по-дребни, направо на малки сърмички ги навивам и така ги залъгвам да ядат. Освен постни сърми, по какъв друг начин ги прави? И с кайма. Но специално за бъдни вечер са с зеле. Тогава и зелето вече е втасало. Как слагате зелето и го приготвяте тук във вашия район? Го слагаме преди беше в каци, но сега вече има бидони. И правим кръсна кочана и ги слагаме с кочана нагоре. Заливаме с вода и след това в една тенджера, горе-долу на око, да заври водата, слагаме морска сол. Зависи от обема на съда, в който сме турили зелето, на колко килограма зеле. Слагам и аз обикновено на око го правя това нещо. И като водата се охлади вече с солта, тогава сипваме при зелето, в което вече има и вода. То си е залято с вода. Лука вече е нарязан. Да. Сега ще сложиме. А това ли е олиото? Като се запържи, се нарязва и моркова. Ти си от поколението, което е имало много неща, които е учило от бабите. Кое беше първото ястие, което научи, което сготви, на колко години започна да готвиш? Ами аз обикновено повече при баба ми съм. Като малка ваканцията, дори зимно време дойде ли ваканцията, майка ми е от Вакарел. И там съм ходила, тя ме учеше на всичко. Дори като се меси тестото, ме караше да меса, докато почна да се дигат фуфляци. Фуфляците, това е мехурит. И с нея яйца най-напред съм пържила. После вече фасул,
не са му оставили така да... Дори като малка, дядо ми беше мераклия, малко вила ми, малка вила и с тех хода на... да пласта, да... Не сме седели пред компютрите. Малкова е готов. Да. Ориза се изчисти, измие се. До омекване се приготви ориза или? По-алангреда е, после да има как да се свари с зелето. Ето вече стана, смени цвета. Какви други ястия с зеле се готвят тук в Ихтиман? О, свински джулани с зеле. Месо свинско пак с кокали. Постно зеле, кой обича, който пости. Кои са най-традиционните ястия тук с зеле? Ами даже и чурба от зеле може да стане. Сега вече сме модерни и пасираме с пасатор. Зеле, картоф, правят и клин чурба. Клин чурбата, ако има кой да я яде, ние старите. По-възрастните ядем, вече избягваме мазните храни, но младите клин чурба няма кой да я яде. И така, като дете ми е било най-сладко на бъдни вечер, като сложат един чувал и напълнат със слама, сламеник му казваха, и отгоре се сложат покривка ли е, месал, какво има. И тогава дори с братовчедите се съберем по-голями, да е по-голяма масата, иначе аз съм сама. Нямам брат, нямам сестра. И тогава се слагат и содената питка, орехи се слагат, меша се чеснов лук с оцет, да и орехи се стриват, за да бягат змиите. Пролетта, посен фасул, доливаме, на око си сипвам вода. Топла или студена? Хладка. То зависи от количеството. Посоляваме след като стане готово. Даваме, да. Сега ли слагаме и подправката? Да. Черния пипер. Копър. Да, и копъра слагаме. Трябва ли някаква предварителна подготовка на зелевия лист? Трябва. Избираш, ти ги режеш дебелите жилки, дето ги има, за да се свари по-равномерно, и иначе те стават корави. Свиваме ги. Ако са по-малки листата, може да стане и като пурички. Само да кажем за нашите зрители, че на дъното на тенджерата, в която редим сърмите, какво има? Ситно нарязано зеле. И моркови, за да не са направо на дъното. Да. Ето, това листо е по-голямо. Може да сложим и повече. Какво друго си спомняш от традициите на твоята младост? Моята младост, нали ви казвам, че най-ми било като дете при баба и при дядо. Се чувствах най... Там си имах и моя приятелка, която в Ихтиман си бяхме приятелки, и нейната майка от Вакарел. Там е намахала поповци. И сме заедно. Насякъде бяхме като сестри. И на времето съм играла в танцов състав. Тогава пред изборно се ни водиха да играехме по селата.
имахме тогава, бях по-млада. Там бях завършила и сме ходили с рейсове, с камиони са ни карали. Този регион е характерен и наистина с особен диалект. Ама за диалект ние... За хора отвънка веднага могат да ни усетят диалекта, но за нас това не прави впечатление. Да, направи ми впечатление. Например, на лопатката казахте лопатето. Да. Еми, на времето някъде къде бяхме на екскурзия или на гости надалеч и като викат кюречето. А сега кюречето, какво е? Донеси кюречето. И... Всеки да си е... Така. Това е. Слагаме да се вари. Сърмите са свити, скъпи зрители. Сега ще им долеят вода и зелев сок в равни количества. Ето го зелевия сок. Да се залеят. Те после се задушат с... Айде, готово. И малко вода. До половината да се залеят. Не се добавя допълнително сол във водата? Не, не. Сока си има сол. В плънката е солта. Сега предстои да ги сложим на котлона на тих огън и след около 40-45 минути ще видим какво се е получило. Очаквайте ни след малко. Скъпи приятели, сърмите, които Леля Лиляна приготви тук в Ихтиман, вече са готови и сервирани. Аз ти благодаря, но преди да си запишете рецептата, бих искала да я попитам какво друго наименование имат. Ами, освен сърми, в Ихтиман им казваме и чавки. От дете го помна това. Чавки, сърми, мухово е към Ихтиман, там го казват гушки. Както и да се казват, убедена съм, че всеки от вас знае как да си ги приготви, а сега като си запишете рецептата, ако не сте опитвали, опитайте, направете и ще видите колко са вкусни. Благодарим ти и до нови срещи! Живи и здрави да има да се срещаме! Чавки, сърми с ориз и кисело зеле. Необходими продукти. Една кисела зелка. Една чайна чаша ориз. Една глава кромит лук. Един морков. Сол, черен пипер и копър на вкус. Thank you.
Сега е време и за десерта. И тъй като днес темата е ориза, то и десерта ще бъде с ориз. Ето как в Петко Каравелово готвят сладък печен ориз. Ние ще ви приготвим сладък печен ориз, който обикновено се поднася на сбор. Какво е необходими продукти? Необходими продукти: една малка главичка лук, ориз, 4-5 яйца, щипка сол и олио около 150-200 грама. Залива се захар, в яйцата са разбити, и захарта е разбита заедно с яйцата. И съотношението на ориза към течността е 1:4. Какво се случва след това? Ами след това го заливаме, слагаме го във фурната, печем. Ами първо слагаме една главичка лук, наситно нарязан. След това слагаме щипка сол. Щипка сол, олио масло. Ами тая смес, това го запържваме. Слагаме да се запържим. Кажете сега какво правим? След лука слагаме ориза да се запържи. Това е нещо нехарактерно за сладкиш. Лук? Ами да, лук с малко сол, с 4-5 яйца, захар и това е. Така, запържили сме ориза. Сега слагаме вода. Слагаме вода. Слагаме вода. Как да повторим леко, съотношението? Да. Ами съотношението на ориза към водата е 1:4. Едно ориз, 4 купички смес вода, яйца и захар. И се слага да се пече. Колко време му е необходимо? Ами може би около 20 минути. Много лесна рецепта, бърза и вкусна. Ами сега я го слагаме да се запича във фурната. Уважаеми зрители, ето как изглежда готовия десерт. Това е последната рецепта от нашето гостуване в Петко Каравелово, която ни показа Елена Симеонова. Благодарим много за топлото гостоприемство. Надяваме се, че отново ще се видим, за да ни покажете още интересни рецепти от вашето село и вашия регион. Аз искам да благодаря от всички самодейци. Благодарим на екипа, който ни гостува. И му пожелаваме много-много здраве, всичко най-добро в професията, успех и късмет. Уважаеми зрители, запишете си рецептата, след което ще се разделим както подобава с песен. До следващия път. Сладък печен ориз. Необходими продукти. Ориз 500 грама. Червен лук 1 глава. Захар 200 грама. Яйца 4-5 броя. Вода 2 литра. Щипка сол. Опа!
Надявам се, приятели, че днешната тема на фолклорна трапеза ви допадна. Оризът е наистина здравословен продукт и е добре да го включваме в менюто възможно най-често. Сега е време да приключваме за днес. Новото ни предаване плануваме за другата седмица, така че от мен и екипа на фолклорна трапеза до среща след 7 дни! Море у градина, момче речемо ме добро вечер, она каже лудо не е вечер, не е вечер, еле платне мина, а я ништо не сам саботила, нисам луку момко допрашила, ни пиперу сам си навадила. Pa si ojde more kod momata Navadi je luku i pipero Slnce zajde mori mrt na večer Dogaj momče moma progovara Mori mome mlada i ljubava Jaka kos meni je baš prilika Ajde dvama da se oženi me Kade selo Nikako je mama posjedala Kola smrca mori ona zasto Od karaja momče na korove Pa ja budiju kod doma Stani, stani mori kroto jagne Da si vidiš sve kuri sve krva Otiš doma, pred mene sve kuri, sve krva Sviraj svatu mi teško doske Idem doma, lele, da me vzeme Nekada sme, lele, živi, zdravi A od Boga, deca i bogatstvo